четвърта част. Ето го, извадихме го. Вижте какъв лик има. Ние сме яли такива, но с бял крем. Те с ягода. Значи червен крем. Дай да взема ножица. Ай, сега ще си взема ножица. Но тук имам ли ножица? Ето. Ето в момента цял режа. Да, до край. Опа, падна на земята. Нищо. Това прилича се с мене. Много вкусно. Оценката не е чак толкова. Няма да оценяваме. Не е чак толкова вкусно. Ядеш на сини. Да видим, розово. Ако имаше желави, по-щеше да ми харесва. Но те са розови. Цяла шепа розови бомбони. Взех. Те ще ми извадят зъба. Па. Не така толкова вкусно. Силно съм мапета. Искам да има обаче. Това не е четвърта част. Многото беше съженила. Очите. Най-сладката част. Най-хубавата част, за която исках дори да ги пробвам. Заради очите исках да го пробвам това нещо. Само заради очите. Много исках да видя какви са тези фигурки, а те са някакви бебешки фигурки. Те, които отворихме следващата новата част. Те даже и за Женя не са. Че Женя е много по-голяма, да ги гледа, да ги има тези неща. Женя ги мрази тези герои. Не е паднал на земята. Падна на ръката му. И да. Абонирайте се за